Класическата връзка с нарцистичен мъж и етапите, през които минава тя. Първи етап – идеализация. В началото той обсипва с комплименти, подаръци, внимание и обещания. Споделя нейните вкусове, нейните интереси, сякаш е първият човек, който истински я слуша. Нарича я сродна душа, обещава бъдеще изпълнено с любов и разбиране. Тя се чувства избрана, сякаш целият ти живот е водел до този момент. Вярва, че той е нейната истинска любов и съдба. Тя се отваря напълно, споделя най-дълбоките си рани. Вярва, че най-накрая е срещнала някой, който я приема изцяло. Какво си мисли той? Тя е новото ми украшение. Ще му обожава и идеализира. Аз контролирам нейното влюбване. Етап 2 – сливане. Той вече говори за двойката като ние. Изолира я от близки, намеква, че само той я разбира. Той започва да я променя така, че да отговаря на образа, който той има за идеалната двойка. Започват, например, да се обличат еднакво. Започва да променя нейната идентичност, да взема решения вместо нея. Представя връзката като уникална и неразрушима. Тя напълно разтваря границите си. Приема неговите вкусове, гледни точки и мнения. Започва да мисли през неговия поглед. Жертва себе си за нас. Това я кара да се чувства специална, част от нещо голямо. Но дълбоко в себе си започва да усеща объркване и лека тревожност. Нещата се случват много бързо, бурно и необратимо. Тя се чувства зашеметена, преди не й се е случвало нещо такова. Притеснена да не изпусне този невероятен човек, тя дава всичко от себе си да отговори на неговите очаквания. В този етап е много възможно той да я афишира и да я демонстрира техните отношения пред обществото. По този начин печели точки както в очите на околните, така и пред другите жени. Основното, което той харесва в нея, е, че тя безусловно подкрепя и адмирира образа, който той представя пред нея. Друго, което много харесва в нея, е, че може да вижда как влияе над нейния емоционален свят. Тя активно поддържа тази илюзия и винаги ръкопляска. Това е основният ресурс, с който той се храни. Тя вече ми принадлежи. Ще я моделирам както си искам. Ще ми бъде лоялна дори, когато започна да я наранявам. Трети етап – пълен контрол. В този етап той постепенно започва да тества границите й, за да види колко тя ще изтърпи. И колко е лоялна към образа му. Той започва да отправя градивни критики. За дрехите й, тялото й, мечтите й, приятелите й. Често си служи с сарказъм, вина, срам. Води разговори, които подриват самочувствието й. Често тя започва да се открива в ситуации, в които непрекъснато му се обяснява и започва да се бори за неговото разрешение, за неговото одобрение, за неговата прошка. Тя започва все повече да се съмнява в себе си. Тя спира изцяло да се занимава с собствените си желания и нужди. Фокусира се основно върху неговите. Прави го, за да не го разочарова. Тя започва да се чувства недостатъчна, неуверена, все по-малко свързана с себе си. Какво си мисли той? Счупвам я, за да може да се върне при мен, когато й подам трохи. Етап 4 – обезценяване. Той спира да я глези, започва да я сравнява с други. Унижава я в лични разговори, казва й, че се е променила. Вече не я възприема като специална. Той все повече започва да посочва грешките й, с които оправдава промяната в поведението към нея. А тя започва да се бори да получи поне малко от хубавото, което е получавала в началото, за сметка на лошото, което получава в момента. И попада в капан. Опитва се още повече, търси одобрение, вината я разяжда. Вярва, че нещо в нея се е счупило и че може да върне доброто в тяхната връзка, ако се постарае. Чувства, че е изгубила най-ценното нещо. Объркана, пристрастена към предишната му версия. Какво си мисли той? Колкото по-ниско я сваля, толкова по-силно ще се вкопчи. Така е държано мястото й. Етап 5 – триангулация. Той открито флиртува с други жени. Говори за бивши. Следи други жени в социалните мрежи. Казва, например, тя е толкова уверена, защо не си като нея. Тя започва да изпитва ревност, тревожност, паника. Започва да се конкурира, да се променя, да мълчи. Мрази себе си за това, че ревнува. Чувства се унищожена отвътре. Сякаш любовта е игра, която не може да спечели. Какво си мисли той? Ако я накарам да се чувства несигурна, тя ще работи още повече, за да задоволи нуждите ми. Етап 6 – емоционална експлоатация. Той използва срещу нея всичко, което е научил за болките й. Крещи, изнудва емоционално, обвинява. Обвинява я, че тя го съсипва. Използва вината като инструмент. Тя се чувства отговорна за неговите емоции. Плаче, моли се, изоставя себе си. Загубва яснота, живее в постоянно напрежение.
Тя се чувства като затворник. Все едно живее в чужд ум, разкъсана между страх и вина. Какво си мисли той? Колкото по-дълбоко проникна в нейните рани, толкова по-зависимо ще стане. 7 етап – изхвърлянето от живота. Той започва да изчезва постепенно. Тя се чувства безсилна да го върне, защото каквото и да е правила до момента, винаги е било грешно. Той казва или че не е щастлив, или че тя е виновна, че отношенията са се развили така. Най-ключовото тук е, че той никога не приключва отношенията категорично, винаги с отворен край и възможност да се върне. Или друг вариант, тя се чувства толкова обезсилена от вина, че сама му дава въздух да диша. Възможно е също след раздялата с правилната подкрепа тя да осъзнае, че всъщност не е виновна, а че той е наранил. Това обаче, което се заражда като нужда в нея, е нуждата той да потвърди болката, която й е причинил. И тази емоционална свързаност не може да има усещането, че ще се приключи, докато той не дойде и не завърши нещата с това потвърждение. Това е и най-големия капан, който поддържа цикъла и поддържа вратата отворена. И му позволява той да се връща под неговите условия, по неговия начин, отново и отново. Общото между всички тези сценарии и други, за които няма време да ги споменем, е, че той никога не дава усещане за завършеност. Той винаги се появява в живота и по един или друг начин. И най-вероятно тя не е единствената жена в неговия живот, на която това се случва.